Coco Pham. Keba tak akan tok. Chok. Luis Pusa. Mimi Amese. Di Hulota. Изкуството какво е? Изкуството е всичко, което е свързано с културата. Културата е нашия живот, така или иначе, съвременен. Така че това, което привлича, е точно тази бяла страница. Празнуваме всякакъв тип съвременни изкуства в този град. Те реагират на мястото, те населват с мисълта си това място, което ги е провокирало още преди това. Thank you.
8 държави, участници от 8 държави, които, между които Англия, Австрия, Швеция, Турция, Армения, много силно участие на Армения имахме тази година. Имахме още хора от Франция, не знам дали споменах, Испания. Да, мисля, че покрих така доста от държавите. Хората по този начин се сблъскват или са провокирани с идеите на хората. И колкото по-добре всъщност ние можем да представим идеите на артистите, за което всъщност се бориме в момента, толкова по-добре ще можем след това да бъдем разбрани от самите хора там. Така че това, което ние предлагаме тук, е абсолютно уникално. Бяла страница за интерпретация, за намиране на себе си, за реагиране на публичното пространство. Това, което стана тази година, ни даде повод да си мислиме, че всъщност то беше успешно. То е успешно.